Тъй като никой няма да ти каже това, аз ще го направя. Чудиш се защо си сама и къде е мъжът на живота ти. А си красива, млада, свободна, умна. Толкова пъти съм си задавала този въпрос, но мисля, че намерих отговора. Просто, когато го прочетох, супер много ми кликна. В интернет всички са като не излизаш достатъчно, не се грижиш за еди какво си, не говориш така, бла-бла-бла. Докато в същото време има жени, които веднъж отиват на бар и са готови, намират своя човек. Да, наистина има жени, които срещат своя човек лесно и просто. Вече дали са го избрали или просто са се примирили с това, което е налично, е друг въпрос. И дали са щастливи след това. Но, ето тук идва важната част. На когото е дадено много, от него се иска повече. Затова продължавай да работиш върху себе си, за да се превърнеш в най-красивата своя женска същност. Това го прочетох в една книга и ми кликна толкова много и си казах, това е.